Юли иска да каже, че днес е много зареден. Не съм. Аз ще го ще направим тренировка с момчетата. Юли, аз се представя, кажа една дума. Па Юлиан съм ми ще тренираме, какво да кажа друго? Чай сега, ти си имате бачка доста, така? Много бачкам, да. Юли, да си много бачкатър. Бачкатъра, да. Аз съм Николай, днес ще ви покажем как... знаем, какво ще правите? Точно така, днес ще ви покажем как протича нашата подготовка. Днес ще правим една тренировка, общо взето силова, с гимнастика, с килове. Имаме качване на въже, с обръщания на топка и клекове с топка. Добре, аз после ще напиша някъде, тук ще излезе на дисплея тренировка, така че... Тук, примерно. Или тук. Не знам дали ще побера, да. Или тук. Едно от двете. Горе-долу толкова голямо. Да. Ами, тъй. Почваме, айде. Чакай малко. Я кажете по някоя дума, в каква форма сте, бе? Кросфит форма сега. Чак. Първо знам, че ходите на щанги на 21 април. Я обещайте, че ходите на щанги на 21 април. Обещаваме. Обещавам, ако изсвърна 97,5 и това с на 115. Чай съм. Тоест до една седмица трябва да си ги обърна. Да, и да съм. И да съм изсвърля, съм класно. Каквото и да става, там сме. Я кажете сега, кое е следващото състезание, вече ходите? Айде да кажи ти, да. Следващото кросфит състезание ще е във Варна, което ще се състои юни месец, средата на юни. Добре. Тук някъде мога да сложим снимка на Варна Тролдаун. Да, бе, ще сложим. Маркетинг, реклама. Ние нищо не взимаме от тях, бе, брат. Да знаете, ако гледате, да ни спонсорирате. DMS спонсорство. Добре, твоето състезание кога е какво е? Аз не се готвя сега за състезания, аз само изграждам база и до година елит отиваме. Елит? Сериозна заявка даваш, брат. Това е. Ама ще се бориш ли с тях или? Борим се до края. Добре, айде ще видим. Елит до година и така. Момчета. 6, 3. По какво се готвят тия младежи? По Мейхем? Мейхемци. Що бе, не харесате ли повече Мат Фрейзър? Много сме яки за него. Много сте яки за него. Ами що така към Рич Фронинг, а не на Мат Фрейзър? Нали сте луди фенове на Мат Фрейзър? Мат Фрейзър е славичък. Добре. И не мога пише тренировки, явно добре. Ами за момента сме доволни от програмата, това, което сме започнали и сме доста доволни, имаме голямо развитие. Да. Отделно и групата се развива по същата програма, Така че нямаме избор. Добре. Ай, почвате да загрявате да мога да спирам това. Само аз да се чувам. Значи, обръщане клек. Тъй, тук ще правят въжето. Юката загрява. Мали! Да. Загряй си. Който няма пясък. Твоето е гумено. Абе, Юли! Той отишъл да пикае. Малко материалната ни база е нарушена.
ама таваните са ни ниски. Ама за да ходиш на Евразия трябва да ядеш въжето. Малко ни спука на топката. Ако може някой да ни